картони нас в Headball Online да... Няма нито една победа, като има само една. Интересно, той дори няма обувки. Трябва да си изкарчи от тези 1 милион и няколко стотинки, да си позволя. Аз така казах как той е беден, но не съм свършили тия. Така. Това чисто си сменях. Това е гадно. Колко по-долу кара този гол. Той е по-малък от мен, на мен така ми се струва. Хайде. Давай. Yes. 6-1. Вот, видяхте ли 61 минута? Съвпадение? Не мисля. Ако искате да си браните клипа, за да видите, так му вкарах гол и то стана. 61 минута. Яко! Хайде. 9-1. Хайде. Не. Виждате ли? Бела 2-4. 2 плюс 4 прави 6. 6 минус 3, колкото са брояча, таймера и други образи за точките. 6 минус 3 прави 3. Колко са страните на иллюминатски триъгълник. Ако не ми вярвате, погледнете. Само 2 имена. Съвпадение? Не мисля. Чакай, само 2 имена. Какво въобще има? Моята конспирация се разби. За жалост... Ушите ми. Не знам за вас, но мен току-що ще ми гръмнаха. Да помисля. Била 2-4-6. Аз път 2-4-6, само 2-4. Не имах тайници да ги затваряне. Сак Паленстайни имах да отварям. Сак Паленстайни. Не. Сак Паленстайни. Не. Сега ще игра по друг начин. Хоп и хоп. Да не харчиш толкова много пари. И все пак искам да спести поне 5 бона. Първа секунда първи гол. Естествено. Стига, върна, че съм толкова крив. Баш последния момент трябваше да само копшо да скача и ще се да го букне. Но не може, понеже аз съм твърде добър. И моята хубава каска, шлем, шапка, капа, както там ще си я наричайте, ги плаши. Така, ако това ще да е автогол, ако нямах този така любесен вратар. Не, напълно безплатно. Не, напълно за 200 или нещо. Откъде изкара тази сила, бе? Това сила, искам ясно, ако е силен ретник. Така. Между колко време снимам? 4 минути. Интересно. Преди клипа ми се развали, понеже спря да снимам 4.58. Дали пак ще стане? Да видим. 4.22. Имам доверие този път. Те след като съм изстрелил няколко игри и снимки ще се получи. Така. Време искам. 36. 38, 39. Окей, мисля, че се получи. Не. 47, 48. 50. 4, 5, 6, 7, 8,
И видеото продължи, хора. Yes. Просто съм нямал място. Не ме интересува ако ще да бием. Беше 10 на 44 секунда. 10 минус 4 прави 6. 6 минус тамбурачите е 3. Да помисля. Има само на копче много. Край, това е. Победих. Разконспирирах играта чрез даден от иллюминациите. 22 коронки. Интересно. Така, хора. Ще заиграя още няколко мача и ще спирам. И между другото, ако всичко в този едит на това видео се е получило добре, ми трябва да има интро, музичка и да видите една моя снимка, която не знам кога ще излезе, може би в края на видеото. Какво става? Аз съм и от другия човек. Много съм тъп. Фанах, че да се знах кой съм. Кой съм аз? Кой съм аз? Hulk Power? Face Power по-скоро. Ей! Тъкам последната секунда той се отмрази и аз вкарах. Буя каша! Буя каша! Буя кабум! Така, се получили. Пропуснах топката. Сериозно ли? Баше да е толкова епичен гол, пропуснах топката. Окей, най-после. Ще те бия, ще размажа, понеже ти не можеш да ме биеш, да ме размажеш. Понеже аз съм, ти не си. Аз да, ти не, аз да. Аз да, ти не. Аз да, ти не, аз да. Когато мой друг се иска да беше това, интересно, значи е гледал късмет Чарли. Сега да кажа Карли, но не. Бе, винаги на големите го пазва. Бе, дай му да видим, я знах какво са. Това е тази съдия. Ама на аматьор майче няма такова. Това не е. Гледа на мен маче да го изправи знака. Не знам. Не. Не успях. Реших, че се получи, но не се. Кой си ти? Бой с глави. Така, не можеш да ме спреш, да падна. Оставям топката се телепортира. Интересно. Искам това да го фана, да го вдигна там горе. Рекламка ли има? Така, хора, продължаваме с последния матч за днес. Явното матч е в твърде. Намалил съм си звука, много съм просто. Трябва да е по-силно. Нищо. Так ми повече мъчене и нагласене. Така, значи казах последния матч, но по-скоро не.